нищо не ще ти спре. Даже и да бягам аз, не се променяш ти. Знам, че още греша, но ти имаш мило всеки ден за мен. Не промени си ти. Дори през вековете не се променяш ти. Що дойде Бога в нощта, радост ти да сутри. Няма да треперя страх, защото знам, че със мен си. Не промени си ти. В този свят всичко се тресе, но никога не ме оставаш сам. До мен си винаги. Се спъна аз, никога не ще остана там. С любов ти вдигаш ме. Дори през вековете не се променяш ти. Що дойде Бога в нощта, радост ти до сутрин. И що пожадва ми, няма да треперя страх, защото знам, че със мен си, не променим си ти. Правиш всичко, да работи за места. Правиш всичко, да работи за места. Защото си добър. Правиш всичко, да работи за места. Защото си велик. Правиш всичко, да работи за места. Не се променяш ти, що дойде Бога в нощта, радост и до сутри. И що пожадва ми, няма да треперя страх, защото знам, че със мен си, не променим си ти. Правиш всичко, да работи за места. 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 Правиш всичко. Всичко, да работи за места. Правиш всичко, да работи за места. It's good to be back here in Bulgaria again. Радвам се да съм отново в България. And thank you to Krum and Gergana for the invitation. Благодаря на Крум и на Гергана за поканата. And also want to acknowledge so many of the pastors that are here. И също така се радвам да видя толкова много пастори, които познавам. And it's so good to see so many friends that we have made over the years. Радвам се да видя всички тези приятели, с които вече сме близки след толкова години заедно. And to see what God is doing in your lives. И да видя какво Бог прави в живота на всички нас. Rosen was telling me I should begin with a joke. Росен ми каза, че трябва да започна с шега, с някакъв виц, нещо.
But I prefer to begin with a prophetic impression. Обаче аз предпочитам да започна с пророческо слово. Because the joke might not work out, but the... Защото шегата може да не се получи много успешна. I know that for many years there's been a lot of digging of wells. Аз знам, че през последните години има много така изкопаване, период на изкопаване на кладенци. And when God spoke to Isaac in the book of Genesis 26. В 26-та глава на Битие, когато Бог говори на Исаак, He told him to stay in this land. Той му каза: "Стой в тази земя." And the Bible will tell you that Isaac was obedient. И Библията ни казва, че Исаак се and покори и остана в земята. And when he stayed in that land, he sowed into it. И когато остана в тази земя, той не просто стоеше там, той пося. And he prospered. И благоуспя. And then he began to dig wells. И след това той започна да копае кладенци. And as he began to dig these wells, there was a lot of opposition that rose against him. И когато започна да прави това, срещу него се надигна голяма опозиция. There was strife, there was contention. Имаше борби, имаше битки между особици. There was so much of enmity. Имаше толкова много противопоставяне и завист. But he dug a well and it was called Rehoboth. Но той изкопа един кладенец, който се казваше Ров. Meaning a broad place or the place where God makes room. Което означава широко място или място, където Бог прави място, което Бог си прави. And I believe we are in that time within this nation. И аз вярвам, че в тази нация сега ние живеем в такова време. Where God is going to make so much of room. Когато Бог ще направи място, ще разшири, ще си направи място. That many of you are going to come into a broad place. И много от вас ще застанете на едно широко, обширно място. That as you have labored and dug these wells. Ако вие сте били покорни и сте изкопавали тези кладенци. And you remained obedient to stay in this land. И сте били покорни да останете в тази земя. Like David, God must make room for you. Както Like David, God will make room for you. И както за Давид, Бог ще направи място за вас, както за Давид. When David prayed in 2 Samuel 22 verse 20. В Второ царе Давид се моли. The Bible says God delivered David and brought him into a broad place or made room for him. И Библията казва, че Бог избави Давид и го заведе на едно обширно, на едно добро място, because което Lord, Бог направи за него. Because the Lord delighted in him. Защото Господ благоволи в него. Amen. Амин. And many of you I pray that the Lord will delight in you. И аз се моля за много от вас да се случи също Бог да благоволи във вас. That every constraint, everything that has limited you. И всяка задръжка, всяко нещо, което ви ограничавало. God is going to open up new places and new realms. Бог да го разчупи, Бог да отвори за вас нови места, нови измерения. To make room for you. Да направи широко място за вас. You will not be a despised people anymore. И вие да не бъдете презряни хора вече. You will be the blessing of the Lord. А да бъдете Божието благословение в земята. You will no longer look for blessing. И да не търсите повече и да чакате вие сами благословение. God can raise you up to be a blessing to the whole of Europe. Бог може да ви издигне така, че вие да сте благословение за цяла Европа. Amen. Амин. I believe that that's what's going to take place. Аз вярвам, че това предстои да се случи. As Urs was sharing, както Урс сподели, conferences, конференциите, can be key moments. Може да са ключови моменти. They can be edge moments. Може да са моменти на ръба. Like it was for Urs when he went to a conference. Както е било за него, когато той отишъл на тази конференция. So many times when you come into conferences like this, много пъти, когато идваме на конференция като тази, there are announcements. Има изявления. There are proclamations. Има прокламации. There's a decree. Има декрети, които се изговарят. And it can be key moments for you and your ministry, your family. И това може да са ключови моменти за вас, за семейството ви, за служението ви. Your business, etc. За бизнеса ви и така нататък. But it is so important to know that there's also continuous development. Но е много важно да осъзнаваме, че има също така и процес на продължително постоянно развитие. That you don't wait for the next conference. И не е нужно ти да чакаш да дойде следващата конференция. You're able to take those key moments, those announcements. Трябва да можеш да вземеш тези ключови моменти, тези прокламации, които са направени. Certain messages that are proclaimed. Определените послания,
които са те докоснали, които са извършили, прокламирали нещо в живота ти. That it has to be taken into our families, into our households. Да ги вземеш и да ги заведеш, да ги занесеш в семейството си и в живота си. It has to be broken down for the whole year. И да ги живееш през цялата година. Weekly. Всяка седмица. So that it gets into the fabric of everyone. За да може то просто да се втъкче в тебе, просто в самата ти същност да се имплантира. Where the word literally becomes flesh. Така че словото буквално да стане плът в тебе. It can be touched. Да може да бъде докоснато, да може да бъде преживяно, да може да бъде усетено. So, while you have platforms like this, и когато има такава сцена, платформа, it is important to have structures within your household. Важно е да има структура в домочадието. Structures within the city. Трябва да има структура в града. To take key moments. За да може тези ключови моменти, които се случват, and lead, let it lead to continuous development. Да бъдат след това въвлечени в постоянния процес на развитие, който ще продължи. That's what produces a unique people. Това произвежда тези зрели хора, които ходят в единство. It becomes faithfulness. Това е, което произвежда верността. And a faithful man begins to abound with many blessings. Верният човек изобилства с много благословения. That you are faithful to take that word and process it. Когато ти си верен да вземеш това слово и да продължиш с него в този постоянен процес. And that's what God blesses. Там Бог ще те благослови. Amen. Амин. He doesn't just bless you in key moments. Той не те благословява просто в дадения ключов момент и толкова. He blesses you when you are faithful to take it and process it. Той те благославя, когато ти си верен да вземеш този ключов момент и да го внедриш в живота си. And he shifts you into new places. И тогава той те премества на ново място. Amen. Амин. Now. Сега. When we talk about this present reformation. Когато говорим за настоящата реформация. For us in South Africa it's more than 20 years old. За нас в Южна Африка тя е вече 20 години. And I know even here in Bulgaria and even in Europe as a whole. Я знам, че и в България и в Европа като цяло. The message has been pronounced for a long period of time. От доста дълго време това послание се изговаря. But in every present season of God. Но във всеки даден сезон в Господа. There is what we call the word of the Lord or the word for today. Има така нареченото слово от Господа за днес, за настоящия момент. In the context of the broad picture. В контекста на цялата обща картина. In what we will call reformation. На това, което ние наричаме реформация. We also need to know what is God saying today within that time. Ние трябва да знаем също така какво казва Бог сега в този момент днес. Amen. Амин. Because if you are able to realize what God is saying today. Защото ако ти можеш да разбереш какво казва Бог днес. If you can hear the voice of the Lord for today. Ако можеш да чуеш Божия глас днес. And you do not harden your heart. И не закоравиш сърцето си. You will come into a place called rest. Тогава ти ще стигнеш до едно място, което се нарича почивка. And therefore even within what God is doing right now. И тогава насред това, което Бог прави дори и сега, we must be able to adhere to God's current demand. Ние трябва да знаем какви са изискванията, настоящите изисквания към нас от Господа. And if you were to ask us what is the demand from God right now? И ако ти си зададеш въпроса, добре, какви са изискванията, какво очаква от Бог? Бог от нас сега. Sorry. Okay. What is God asking his church какво for right now? Какво иска Бог от църквата си сега? What is on his heart? Какво е в неговото сърце? All of us wake up every day wanting to know what is the word of the Lord. Всички ние се събуждаме сутрин и искаме да знаем какво е словото на Бог за нас. We want our daily bread. Ние си търсим ежедневния хляб. We want the manna from heaven. Ние си искаме ежедневната манна. We want to eat what is fresh today. Искаме да ядем свежия хляб от небето днес. And today is not a day. И днес не е просто днешния ден. It is not a 24-hour day. Не е 24-часовия ден. Your today is determined by knowing what is God demanding now. Твоето днес се определя от разбирането ти какво изисква Бог от тебе днес, сега. And his demand right now. И неговото изискване, очакване is the oneness of his body. Е единство на тялото. This is the demand of the тялото да бъде едно, това е неговото изискване. If we can process this demand.
И ако ние можем, това изисква да го вкараме в този продължителен, постоянен процес на развитие. If we can receive understanding, ако ние наистина получим разбиране, if we can craft what God really requires of us now, ако ние можем да изваем една ясна представа на това, което Бог иска от нас сега, the process of reformation can be accelerated. Тогава процесът на реформация ще се ускори. What took 20 years to do, can happen in one day. И това, което е изисквало 20 години, за да се случи, ще му е нужно само един ден. All we have to do is know the demand of the Lord. Това, което трябва да знаете, е какви са изискванията на Бога. Amen. Амин. So, I know Dr. Segi will probably share some of those thoughts. Аз знам, че доктор Сеги най-вероятно ще сподели малко за това. And some time ago he shared on different kinds of oil. Преди време той говореше за различните видове миро. The excellent oil, the oil of wisdom. Помазание. За помазание на превъзходство, за помазание на мъдрост. The cleansing oil. Очистващо помазание. The holy anointing oil. Миро за помазване. And many, many different kinds of anointing. Различни видове помазание. But there's also an oil, it's called precious oil. Но има едно помазание, което се нарича скъпоценно помазание или скъпоценно миро. And this oil has this ability. И това миро, това помазание има способността to bring oneness to the body. Да доведе единство в тялото. So intellectualism can't do it. Не може интелектуално това нещо да се постигне. Vast amounts of teaching can't do it. Много поучение не може да го направи. Conferences can't do it. Конференциите не могат да го направят. Амин. Амин. Our theological understanding will not do it. Нашето теологично разбиране не може да го направи. Knowing the prayer of Jesus and reciting it will not do it. Да знаем молитвата на Исус и да повтаряме постоянно няма да го постигне това. But there's an oil. Но има миро. Special anointing. Има специално помазание. That can bring the body of Christ together. Което може да събере тялото Христово. Now, when you read Psalms 133, когато четеме 133-ти псалом, it is known as one of the songs of ascent. Той е като известен като един от псалмите на възкачванията. From Psalms 120 to 134, от 120 до 134-ти псалом, there are 15 psalms. Има 15 псалми. They are known as the songs of ascent. Наречени песен на възкачванията. There's a very nice book that was written by the late Dr. Kelly Wagner. Доктор Кели Вагнер написа една прекрасна книга. It was called The Secrets of the Ascended Life. Която се казва Тайните на живот на възкачване. And in this book he talks about some of these psalms. И в неговата книга той говори за някои от тези псалми. So when you read Psalms 122, например, като четете 122-ри псалом, you will read verses like, I was glad when they said to me. Ще видите там стих като този. Аз се зарадвах, когато ми казаха, let us go to the house of the Lord. Да отидем в Господния дом. Amen. Амин. All songs of ascent. Възкачване. It spoke of a life that was higher than my normal life. Говори се за един по-вис живот от този, който е свързан с ежедневието. In fact, every time the nation of Israel will celebrate a feast. Всъщност всеки път, когато народа на Израел празнуваше даден празник, they would go to Jerusalem. Те трябваше да отидат в Израел. They would go to the temple. Трябваше да отидат в храма. To celebrate these very significant feasts. За да празнуват определени от Бога празници. And they will do it three times a year because they were appointed feasts. Това ставаше три пъти годишно, защото тези дати бяха определени от Бога. But whenever they were going to this feast, всеки път, когато обаче те отиваха на тези празници, they will say, "Let us go up." Те си казаха, "Нека да се възкачим." Amen. Нека да възлезем. Even when Jesus would go to the feast. Дори когато Исус отиваше на някои от празниците, he would always say, той казваше, we are going up to the feast. Ние се изкачваме, ние възлизаме, отиваме на празника. So, whenever you went to meet with the entire nation, когато ти искаш да се срещнеш с останалите от твоя народ, to celebrate the Lord, да се събере цяла нация, която да празнува закона, to make your offerings,
която да принесе жертви. To come before God as one nation. Да застане пред Бога като един народ. You would say, I was glad when they said to me, let us go up. Ти ще кажеш, зарадвах се, когато ми казаха, нека да се възкачим. Because it was regarded as something higher. Защото това се считаше за нещо по-високо, за по-високо. It was regarded as something better. Считаше се за нещо по-добро. Something deeper. Нещо по-дълбоко. Amen. Амин. It was regarded as leaving my own house and going to meet with the entire nation. Това означаваше, аз оставам своя дом, своя живот и се срещам сега с останалите от моя народ. Целия народ се събираме. So when you go to the temple, когато те отиваха в храма, there was 15 stairs there. Имаше 15 стъпала. When Solomon built the temple, he built it with 15 stairs. Когато Соломон построи храма, той направи 15 стъпала. And so as you climb these stairs, you would ascend into the temple. И когато ти ги изкачваш, ти всъщност чрез тях стигаш до храма. So, when we want to discover or understand or receive some sort of perception of what oneness is. When we want to understand what oneness is. Когато ти искаш да разбереш чудесата, тайните, you must firstly know it is something higher and something above and something bigger than who you are. Ти трябва да осъзнаеш, че има нещо по-више, по-високо, по-голямо, по-дълбоко от самия теб. And it is an appointed time with the Lord. И това е определено от Бога време. All the feasts were regarded as appointed feasts. Всички празници бяха определени за дадени дати, за даден период. Appointed means it was a designated time. Това означава отделено, специфично за това време. Every Jew, всеки евреин, every Israelite, всеки израелтянин, he knew that time. Той знаеше точните определени дати за тези празници. His entire preparation was for that time. И те се подготвяха, имаше голяма подготовка само за тези определени дни. He prepared his offering, he worked his ground. Те си подготвяха жертвите, подготвяха житото. He developed his family. А подготвяха се като семейство. He would teach his children. А бащата поучаваше децата си, за да може те също just да се подготвят. Just to prepare for that appointed time. Само и само всички, цялото семейство да е подготвено за това определено време. And significant preparation was made. И изключителна подготовка се извършваше. Just to go up. Само за да се възкачат, само за да отидат. So do you know oneness is continuous preparation? Така че всъщност единството изисква продължителна подготовка. And it becomes an appointed time with the Lord. И то се превръща в определено от Бога време. You see, you didn't travel 600 kilometers. Ти няма да предприемеш пътуване от 600 км. Spend 5 or 6 hours on the road. И да прекараш 5-6 часа на пътя. To come and have some cake and tea. За да хапнеш едно парче торта и да пинеш едно кафе. Many of you pastors didn't leave your busy schedules. Много от вас пасторите няма да изоставите своя натоварен график. And leave the church. И църквата. And travel from places like Turnover. И да пътувате от друг град. Just to come and enjoy a good time. Просто за да отидете на някое място, да си прекарате добре за малко. You must believe that there is appointed time. Не, вие трябва да имате убеждение в сърцето си, че това е определено място и определено време. Amen. Бога. Амин. And in your heart, в сърцето си, you must say, ти трябва да знаеш, I да was кажеш, glad when they said to me. Аз се радвам и се зарадвах, когато ми казаха да отидем. Let us go to the house of the Lord. Да отидем в Божия дом. This is where the tribes go up. Всички племена се стичаха там. This is where the people of God gather. Божиите хора се събираха там. So all the sacrifice you made to be here in Sofia for these 2 or 3 days. Всички ваши жертви, които сте направили, за да дойдете тук в София за тези 2-3 дни. You must decide if this is going to be the appointed time. Вие сте го направили, защото сте решили, че това е определено от Бога време. Your ministry can change, your life can change. Че вашия живот може да бъде променен, служението ви също. The word of the Lord can fall like dew on you. Че Божието Слово ще дойде върху вас. And when you go back, и когато вие се върнете обратно вкъщи, can make room for you.
Бог ще ви разшири, ще направи широко място за вас. Because you came to an appointed feast. Защото вие сте дошли на определен от Бога празник. Amen. Амин. This is where you must desire in yourself. Именно за това трябва да го желаете. My life is going to be higher. И да вземете това решение в сърцето си. Моя живот ще отиде на по-високо място. Something deeper is going to take place. Нещо по-дълбоко ще се случи. Something better is going to happen. Нещо по-добро ще стане. Алелуя. Амин. Amen. Амин. If I have to read the news about South Africa every day, ако аз чета новините какво става в Южна Африка всеки ден, I won't want to go back to South Africa. Аз няма да искам изобщо да се върна там. Oh, but there's something in my mind when I go back to South Africa. Обаче трябва да имам нещо на ум, когато се връщам в Южна It's Африка. It's Tuesday morning. Вторник сутрин. It's Thursday morning. Четвъртък сутрин. Oh, there's an appointed feast. О, има определен празник. And inside me. И вътре в мен. Oh, I was glad. О, аз се зарадвах. Despite President Zuma. Президента. Is the president. Зума, президента Зума. We look at all the crime. Като говорят и дават отчет за престъпната дейност. And you can be so discouraged. Можеш така да се обезкуражиш, като видиш статистиката. You can be discouraged with the economy. Можеш да се обезкуражиш, като видиш икономиката на къде отива. But there's something inside me I know. Но вътре нещо в мен знае. Man does not live by bread alone. Човек не живее само чрез хляб. Oh, but he lives by every proceeding word. А чрез всяко слово, което излиза. That comes out from the mouth of God. Което идва от Божията уста. And there's an appointed time when God speaks. Има определено време, когато Бог говори. And when I receive what he says. И когато аз приема това, което Бог казва. And I live by that. И аз започна да го живея. I am beyond crime. Тогава аз съм над цялата престъпност. I am beyond the economy. Аз съм над цялата икономика и положението в страната. Living a life that is higher. Аз живея един живот, който е по-високо, над всичко това. Amen. Амин. There are appointed feasts. Има такива определени от Бога празници. For you to move up. За вас, да отидете на тях и за може да продължите след това нагоре. So, when we read Psalms 133, all of us are very familiar with the Psalms. Когато четем този псалом 133, който всички добре знаем. And I will just make some introductory points today. Аз днес просто направих кратко въведение. In Psalms 133. В 133 псалом. As one of the Psalms of ascent. Това е една от песните на възкачванията. And it starts like this. И той започва така. It says, behold. Ето. Behold. Ето, вижте. Everyone say, behold. Кажете, ето. So, if you read in the context of the psalm, ако четем контекста на този псалом, which talks about when brethren come together, в който се говори за това как братя се събират заедно. When the oil flows from the head. И как мирото тече от главата. When God commands his blessing. Мястото, където Бог заповядва да има благословение. The blessing is life forevermore. Благословението е вечен живот. I want you to know it's going to be something that everyone will behold. Аз искам да видите, че има нещо, което всеки трябва да види. So the psalmist starts by saying, behold. Псалмиста започва така, казва, ето, вижте, обърнете внимание. What does it mean? Какво означава it това? Means something that everyone will admire. Това означава, че това е нещо, което всеки може да види и да разбере. It means something that everyone will notice. Това означава, че това е нещо, което всеки ще забележи. No one can miss it. Няма как да го пропуснеш. Everyone will just behold what God is doing. Всеки ще види това, което Бог прави. Amen. Амин. I want you to know when churches begin to come together. Искам да разберете, че когато църквите започват да се събират, leaders begin to work together. Когато лидерите започват да си съдействат и да си партнират. When people are ready to leave their own churches and come together. Когато хората са готови да оставят своята църковна служба и да съберат на обща служба заедно. Everyone will behold. Тогава всеки ще види това. The glory of the Lord. Ще бъде като ето вижте Божията слава. Oh, I'm so excited about the church. Аз толкова се вълнувам за църквата. I'm excited that this is the true church of God. Аз толкова се радвам, че това е истинската църква на Бога. I'm excited that this is a victorious church. Че това е победоносна църква. I'm excited that this church
is so ready to do whatever God asks her to do. Аз се вълнувам, че тази църква е толкова готова да направи всичко, което Бог иска от нея. I'm excited about the obedient church. Вълнувам се за това, че църквата е покорна. I'm excited about that blessed church. Вълнувам се, че църквата е благословена. I'm not concentrating so much on the faults. Аз не се фокусирам толкова върху грешките. And getting so disappointed and discouraged and distressed. И да се разочаровам и да се обезсърчавам и да губя доверие. I want to focus. Аз искам да се фокусирам, да се концентрирам. On the church that everyone is going to see. Върху тази църква, която всички ще видят. That when you stand and you see the bride coming down. Когато ти застанеш и видиш как идва невястата. With all her dress. Облечена. That took so many years to prepare. Отнело е толкова много години да се подготви. And everyone stands in the midst. Обаче всеки застава. And when she comes down the aisle. Изправя се. Знаете как булката идва и минава по пътечката. We all say, behold. И всички ще кажат, ето вижте. Oh, you can admire her. Сега може да и се радвате. You can look at how beautiful she is. Можете да видите колко е красива. You can look at the stones that are on her. Вижте камъните, скъпоценните камъни по нея. Look at the crown that she has. Вижте короната, която тя носи. Say amen. Кажете амин. Amen. Is there such a church in Bulgaria? Има ли такава църква в България? Even if there is not, I will keep saying it. Въпреки дори да я няма, кажете го. Keep speaking it. Продължавайте да го изговаряте, да го вярвате, да го декларирате. Keep preaching it. Да го проповядвате. Because I know that the words of God never return void. Защото аз знам, че Божиите думи никога не се връщат празни. All over Europe, we got to keep seeing that bride. Всички в Европа ще видим тази невяста. Even if it's just a small company of people. Дори да е малка група хора. Oh, but God will say, behold. Бог ще каже, ето вижте. Behold Sophia. Вижте София. Behold Vidin. Вижте Видин. Behold all the cities all over this place. Вижте всички тези градове. In every place. В България, всяко едно място. There can be that company. То може да бъде такава група от хора. And that company can be admired. И тази група от хора може да бъде видяна и почетена. Amen. Amen. Just recently before we left from South Africa, in fact one day преди да тръгнем от Южна Африка, всъщност един ден преди нашето пътуване, Dr. Segi and some other pastors, доктор Сеги и няколко други пастори initiated a day of generosity. Инициираха един ден на щедростта. About 50 churches. За около 50 църкви. And most of those churches they have just about 50 people. Повечето от тези църкви имат членове около 50 човека. 50-100 people. 50 или 100. But they all came together. Но всички те се събраха заедно. 4000 people were fed. 4000 души. 800 patients received free medical treatment. И 800 пациенти получиха безплатно медицинско обслужване. 10000 units of clothing was given. 10000 пакета с дрехи бяха раздадени. Guess what happened to our city? Познайте какво стана в града в резултат на това. Everyone could say, behold. Всеки можеше да каже, ето, вижте. Amen. Amen. That's the power of oneness. Това е силата на единството. That's what happens when the church comes together. Това се случва, когато църквата е заедно, social събрана в едно. Transformation in a city becomes possible. Социалната промяна в обществото, в града става възможна. Through the generosity and the blessing of the church. Чрез щедростта и благословението на църквата. Everyone could say, behold. Всеки тогава може да каже, вижте. Amen. Амин. Behold how good. Вижте колко е добро. And how pleasant it is. И колко е богоугодно. When brethren. Когато братята. Brethren meaning the church. Братята има се предвид църквата. Brethren meaning churches. Братята означава църквите. When they dwell together. Когато те живеят. The word dwell is a very powerful Hebrew word. Думата живеят, обитават заедно е много силна еврейска дума. It means to be joined. Означава да си свързан. It means to be married. Означава да си женен. It means to be deeply connected. Означава да си здраво, силно, дълбоко свързан. This is not a casual relationship. Това не е взаимоотношение така от време на време се виждате. This is not just some social gathering. Това не е просто някакъв социален клуб.
But there is a deep connectedness. Но това е дълбока истинска връзка. That takes place amongst those brothers. Която се случва между тези братя. When that kind of connection takes place. И когато тази връзка стане. When that dwelling relationship develops. Когато това взаимоотношение на живот заедно, обитаване заедно се случи, тогава и нещо друго се случва. When they dwell together. Когато братята живеят заедно. It is like something. Това става, прилича на нещо. It is like precious oil. То прилича на скъпоценното миро. Amen. Amen. Now. Сега. When you read John 17. Когато четете Йоан 17 глава. Jesus prays to the Father. Там Исус се моли на Отец. Then he prays for his disciples. После се моли за учениците си. And then he prays for the believers. И след това се моли за вярващите. When you read Psalms 133. А когато четем Псалом 133. The oil is first on the head. Виждаме, че мирото започва да тече първо от главата. Then it comes to the beard. След това се стича по брадата. And then it comes to the rest of the body. И след това започва да тече и по останалата част от тялото. So when you talk about this oil, когато говорим за това специфично миро, you got to know that it's actually the holy anointing oil. Трябва да знаем, че това е святото помазание. Because if you're talking about Aaron, Aaron was the high priest. Тук се споменава името на Аарон. Аарон беше първосвещеник. And when you read Exodus chapter 30, и когато четем в Изход 30 глава, there was a special oil that was made. Знаем, че имаше специално миро, което се правеше. And this oil was used to anoint all the furniture in the tabernacle. И то се използваше, за да се помажат всички прибори и съдове, използвани в скинията. But it was also the oil that was poured upon Aaron and his sons. Но също така това беше мирото, което се изливаше върху Аарон и синовете му. So it was a holy anointing oil. То беше свято миро за помазване. And it had five ingredients. В него се съдържаха пет съставки. It had myrrh. Имаше мирта. It had olive oil. Смирна, имаше зехтин. It had cinnamon. Имаше канела. It had calamus. Имаше една друга канелена тръстика. It had cassia. И касия. Five. Пет съставки. So what did this oil have? Какво всъщност съдържаше това миро? What would this oil release? И какво правеше? Какво помазание освобождаваше? It would release grace. Благодат. Amen. Амин. It would release grace. Благодат. If you look at the quantities, the measurements. Ако видите мерките, които се използвам, количеството съставки, you will find that they were all measurements of fire. Ще разберете, че те всички бяха мерки, които изобразяват огън. Each ingredient, if you всяка look at the measurements, съставка, ако видите мярката, която е използвана, there were multiples of fire. Всичко всъщност се разделя на пет и е кратно на пет. So, if you're going to see oneness begin to emerge, ако искате да видите единство да се случва, the grace of God. Това става чрез Божията благодат. Amen. Amen. It's the sovereign grace of God. Това е суверенната Божия благодат. It is an anointing that releases such grace. Това е помазание, което освобождава такава благодат. That no one can miss it. You have to admire it. Че никой не може да го пропусне. Всички го забелязват и му се възхищават и го признават. But when it flows, когато то тече, it flows from the head. То започва да тече от главата. And the head firstly is Christ. Главата е Христос. Christ is the head of the church. Христос е главата на църквата. And he is the anointed one. Той е помазаника. And he is full of grace and truth. И той е пълен с благодат и истина. Amen. Амин. So this anointing comes from Christ himself, the head. Така че това помазание идва от самия Христос, от главата. And we know that Jesus was one with the Father. И ние знаем, че Христос и Отец са едно. He was one with the Spirit. Ние знаем, че Христос и Духа са едно. So there is a Trinity expression of oneness. Има триединство, но то се изразява в пълно единство. The Bible tells you that the fullness of the Godhead dwelt
bodily in Jesus. Библията ни казва, че цялата пълнота на Бога физически обитаваше в Исус. God the Father, God the Son, God the Holy Spirit. Бог Отец, Бог Сина, Бог Святия Дух. But they are one. Са едно. This is a trinitarian expression of oneness. Това е триединно изразяване на единството. While there is plurality, there is difference. Защо има множествено число? Защо има разлика? But they are one. Има, обаче те са едно. Amen. Амин. It is coming from the head himself. И всичко тръгва от главата. Now when it flows, и когато помазанието започва да тече, it comes down to the beard of Aaron. То се спускаше, пише, по Аароновата брада. Just like Christos. Също както Христо, така една брада се спуска по брадата. Красива, хубава. From today we anoint you Aaron. Помазваме те, обявяваме те за Аарон. От днес нататък. What does the beard speak of? Sorry, I don't know the time. Someone needs to just remind me, right? Okay. Какво символизира брадата? Какво означава брадата? What does the beard talk of? За какво говори тя? It talks of a mature man. Говори за зрял човек. It talks of one who is appointed to represent. За някой, който е определен, назначен да представлява. So Aaron was appointed to represent. Беше определен да представлява. As the high priest, като първосвещеник, he would go once a year, веднъж годишно, into the holy of holies or the hidden place. Той трябваше да влиза в скритото място или в Светая светих. To represent himself, да представи себе си, to represent his family, семейството си, and to represent the entire nation. И да представи целия народ. So when you're talking about this beard, така че когато говорим за тази брада, you're talking about a mature man, става въпрос за зрял човек, that carries the principle of representation, който е носител на принципа на представляване. Amen? Амин? The principle of representation simply means this, този принцип простичко означава, that there's someone who is the face of God, че има някой, който е лицето на Бога. Someone who represents on behalf of another. Някой, който представлява друг. That person we will call a leader. A leader. Leader. Това е човек, който ние наричаме лидер. One who is leading a church. Човек, който води църквата. One who is leading a network. Който води семейство. Is the principle of representation. Това е принципа на представляване. Now, when the oil comes, when the oil flows, когато маслото започва да тече. It flows from Christ who is one with the Father and the Spirit. То започва да тече от Христос, който е едно с Отец и с Духа. And it comes upon those who are representing him. И това масло идва до тези, които го представляват него. Jesus prayed for himself. Исус се моли за себе си. Then he prayed for his disciples. След това се моли за учениците си. Амен. Амин. You see, when the disciples were in the upper room, когато учениците бяха в горницата, and the Holy Spirit came upon them, и Святия Дух слезе върху тях, the anointing, те бяха помазани. Amen. Амин. When the anointing came upon them, когато помазанието слезе върху тях, they became one. Те станаха едно. How do we know that? Откъде знаем това? Because, защото when Peter spoke, когато Петър се изправи да говори, the other 11 were standing with him. Другите 11 стояха заедно с него. It was as if they were all speaking. То беше все едно всички говореха. You see, this anointing, това помазание, it flows from Christ who is one with the Father, което започва да тече от Христос, който е едно с Отец, and it comes upon leaders that must become one with each other. И слиза върху лидерите, които трябва да станат едно, заедно, един с друг. Say amen. Кажете амин на това. Are you getting it? Почвате ли да схващате картината? We got to know that in order for the church to come to a place where everything is going to be behold. Ние трябва да разберем, че за да може църквата да достигне място, където всичко да стане на ниво, така че хора да кажат, ето вижте ги. The representatives. Представителите. Those who are leaders, those who are тези, pastors, които са лидери, тези, които са пастори, those who are leading churches, тези, които ръководят църквите, they have to come together. Те трябва да се съберат заедно като едно. Before we can see the believers,
преди да видим вярващите. Before we can see the rest of the body. Преди да видим останалата част от тялото. In the heart of the leader himself. В сърцето на самия лидер. There must be a great desire. Трябва да има едно дълбоко силно желание. To work with other leaders. Да работи с другите лидери. Amen. Амин. There's a nuclear physics term. Има един термин от ядрената физика. It is called critical mass. Който се нарича критична маса. Critical mass. Критична маса. For something to reach critical mass. И дадено тяло за да достигне критична маса. The smallest quantity has to just multiply itself. Най-малкото количество трябва да се преумножи. It's called chain reaction. Това се нарича верижна реакция. Amen. Амин. Then you get a nuclear explosion. Тогава се получава ядрена експлозия, нещо малко, което се умножава. All you need. Всичко, което ти е нужно. Is a small company of people. Една малка групичка от хора. To create a chain reaction. Които да започнат верижна реакция. I'm not asking for the whole of Bulgaria to come together. Аз не искам цяла България да дойде да стане част от това. We're not asking for every leader in the whole of Sofia to come. Не е нужно всички лидери в София да се съберат заедно като едно. No, you just need the first 12. Трябват ни 12, първите 12. You know what the chain reaction is? Знаете ли какво е верижната реакция? 3000 people get saved one day. 3000 души се спасиха за един ден. Ето ти верижна реакция. Critical mass. Критична маса. Those 3000. Тези 3000. They enter into a culture. Те веднага влизат в културата. Doctrine. Доктрината. Fellowship. Общението. Breaking of bread. Разцупването на хляба. Prayers. Молитвата. Critical mass. Критична маса. Guess what's the result? И какъв е резултатът после? Fear of the Lord. Страх от Господа. No lack. Нищо не им липсва. Healings. Изцерения. Signs. Знамения. Wonders. Чудеса. Miracles. Чудеса. Simplicity of heart. Простота на сърцето. Generosity like you can't believe. Щедрост, каквато ние не можем да си представим. Selling lands and houses. Продават си къщите, продават си земята. Hello. Ало, ехо. Transforming economies overnight. Пълна трансформация на икономиката за една нощ. Canceling debt overnight. Заеми, дългове, всичко се анулира за една нощ. You see, before the disciples received this anointing on the day of Pentecost. Преди учениците да приемат това помазание в деня на Петдесетница. They all had an individual relationship with Jesus. Те всички си имаха свое лично взаимоотношение с Христос, всеки един от тях. That's why one would have his head on the bosom of Jesus. Затова един от тях полагаше глава на скута на Исус. One would ask, can we sit on your right and on your left? Други го питаха, може ли аз да седна от дясно ти, а пък аз от ляво ти? You forget what kind of people they were. Може да забравим какви бяха те първоначално. They were fishermen. Те бяха рибари всъщност. They were tax collectors. Те бяха бирници. They were zealots. Зилоти. And they were all together. И всички бяха събрани на куп. What a chaos. Какъв хаос. Are you with me? Следвате ли ме? What a chaos. Какъв хаос. Oh, but the head was there. Обаче главата беше там. And oil, on that head there was oил there. И върху тази глава имаше мир, имаше помазание. And it was that oil that kept them together. И това мир, това помазание ги държеше заедно. Because the zealot was thinking about how he's going to kill the tax collector. Защото зилота си мислеше как да убие аз този бирник при първа възможност. Because the tax collector represented the Romans. Понеже бирникът всъщност беше представител на римската власт. And the zealot. А зилота was against the Romans. Се бореше срещу римската власт. So in his mind he would be plotting. Така че в неговия ум той прави схемата сега. How can I get rid of this tax collector? Как да се отърва от този бирник? You got all the fishermen there were. И всичките рибари там. Cursing. Проклинат, кълнат, използват език, bold, груп. Talking anyhow. Говорят каквото им дойде на устата. You had the intellectual person there. Обаче имаме един интелектуалец също. A Pharisee. Фарисей. Knows the law so well. Знае закона добре, обучен. And he would think, how can I be sitting with a person like И той Peter? Си мисли, как мога да седа до човек като Петър? He wants to walk on water, he wants to build tabernacles.
Иска да ходи по вода, иска да прави палатки. He wants to cut someone's ear. Иска да отреже ухото на даден човек и го направи. What a chaos. Какъв хаос, каква бъркотия. I can just imagine those meetings around the table. Мога си представя как те събираха около масата всички заедно. Can you, I mean, just picture it. Просто ги представете как сядат заедно на масата всички тези хора. But thank God the head was there. Слава на Бога, главата беше там. Amen. Amen. He was the central focus. Той беше центъра, той беше фокуса. He was the center of all their attention. Той беше центъра на тяхното внимание. Even though I felt like killing you. Even though I felt like killing you. Въпреки че аз се чувствам така, сякаш искам да те убия всеки един момент. I would just look at the head. Няма да те гледам тебе, ще гледам главата. And the feeling would disappear. И това чувство започва да намалява и да изчезва. Amen. Амин. The oil flowed from that head. Защото помазанието, мирото тече от главата. Kept them together. И то ги държеше заедно. And on the day of Pentecost. И в деня на Петдесетница. They did not just love Jesus anymore. Те не бяха хора, които просто обичаха Исус. They loved each other. Те започнаха да се обичат един друг. Amen. Амин. When you get leaders. Когато стане така, че лидерите. That don't just love Jesus. Които не просто всеки сам за себе си обича Исус. But they love each other like Jesus loves them. Но започнат да се обичат един друг така, както Исус ги обича. You are ready for critical mass. Тогава сте достигнали критичната маса. Chain reaction. И започва верижна реакция. Something extraordinary can take нещо place. Изключително, нещо свръхестествено се случва. In fact, ordinary people become extraordinary. Всъщност, обикновените хора стават необикновени хора. Ordinary people speak to business people. Обикновени хора започват да говорят на бизнесмени. Because защото behold. Ето вижте. We need leaders in every city. Нужни са ни лидери във всеки град. To understand. Които разбират. The demand of the Lord. Изискванията на Бога. That if you have a beard. Ако ти имаш брада. If you are the face of God. Ако ти имаш Божието лице. If you are the representative of God. Ако ти си представител на Бога. When we begin to come together. Когато се събирате заедно. Only because of his grace. Само поради неговата благодат. That oil is going to flow to the garment. Това миро, това помазание ще започне да се стича и по дрехата. It's going to flow to every believer. Ще започне да тече към всеки вярващ. It's going to flow to the body of Christ. В цялото тяло Христово. That garment covers the body. Защото дрехата всъщност покрива тялото. When it flows to that body. И когато мирото започне да тече the по тялото. The Bible says there. Библията казва там. Everyone say there's a place. Нека всеки да каже има място. There's a place. Има място. Where God. Където. Commands his blessing. Бог е заповядал благословение. Commands it. Заповядва да има благословение. Every person within that environment. Всеки човек по някакъв начин, който е свързан с това обкръжение. Does not like was said pray for any blessing anymore. Както каза пастор Стринта, не е нужно да се молите да бъдете благословени God повече. God just commands it. Бог просто заповядва това. Even да if you don't want it, it'll just come on. Дори да не го искаш ти, то просто ще те преследва. Просто ще дойде върху теб. The car you never prayed for, you'll receive it. Неща, за които никога не си се молил, просто ще ги получиш. The house you never asked for, you'll get it. Кола, къща, за които не си се молил, просто идват в твоя живот. The inheritance you never thought you even had, you'll get it. Наследство, за което никога не си мислил, не си знаел, че го имаш, ти ще го получиш. Амин. Амин. Because it's not you asking, it's God commanding. Защото не си ти този, който иска, а е Бог, който заповядва. All because you followed and obeyed the demand of the law. И всичко това се случва, защото ти си следвал и се покорил на Божиите изисквания. Say amen. Кажи амин. Bible says it's like dew. Библията казва, че това е като роса. You see, when you wake up in the morning. Ти се събуждаш сутринта. And you look at the ground. Поглеждаш земята, поглеждаш тревата. Dew covers the ground. И росата е покрила всичко. When the nation of Israel woke up in the morning. Когато израелтяните се ходеха в пустинята и се събуждаха сутрин. They would see the manna. Те виждаха по земята натрупаната манна. They would see the bread. Виждаха хляба. And it covered the whole earth. Който беше покрил цялата земя.
You see, oneness. Единството. Is like dew. Е като роса. It covers you. То те покрива. Hello. Ехо. It just covers you. То просто те покрива. You can't escape it. Няма как да избягаш от него. Anyone try to avoid the dew? Ако се опиташ да избегнеш от росата, как ще стане? It's like rain. Също както и дъжда. And Deuteronomy 32 says, "Let my teaching fall like rain." Във Второзаконие се казва: "Нека моето слово, нека моите заповеди идват като дъжд." When you are in an environment of oneness. И когато ти живееш в това обкръжение на единство. You are covered. Ти си покрит по този начин. You are protected. Ти си защитен. You are overshadowed. Ти си покрит и скрит. You are in the secret place. Ти си в едно скришно, тайно място. You will receive the mysteries of God. Ти там получаваш Божиите тайни, учиш се на Божиите тайни. See, all of us take medical cover. Medical insurance. Ние всички, повечето имаме медицинска застраховка. Или здравно осигуряване. We take insurance for our cars. Имаме каско за колите. We take life insurance. Имаме застраховка живот. All different kinds всякакви of различни осигуровки и застраховки. For me to come here, I had to take travel insurance. Аз за да дойда тук, трябваше да си направя пътническа застраховка. And all of that covers us. Всички тези неща покриват някакви наши нужди, покриват ни по някакъв начин. Wrong, и ако нещо се случи не както трябва, I know that I'm covered by my insurance company. Аз знам, че застраховката ми ще покрие това. Амин? Амин? But you see, the kingdom of God has its own insurance policy. Обаче, виждате ли, в Божието царство има негова си застрахователна политика. Where you are not allowed to fail. Там не ти се позволява да се провалиш. Oh, you're not allowed to fail. Там не ти се позволява провал. It's the dew of heaven. Защото там росата покрива всичко. And it covers you. Покрива всичко и теб. All you got to do is. Това, което ти трябва да направиш. Just got to come together. Е да се събереш в единство с другите, да сте заедно. It just got to become one. Да станете едно. It just got to join our hearts together. Да си обедините сърцата като You got to know there's a joint that's ready to supply. Да знаете, че има до тебе една става, която е свързана с тебе и готова да снабдява за тебе. There's a joint in the body for you. Че има става в тялото Христово за теб. In that joint there's a supply for what you need. И в тази става се съдържа снабдяването на твоята нужда. Amen. Амин. And you will be covered. И че ти ще бъдеш покрит. I can talk to you about covering from Genesis to Revelation. Мога да ви говоря за покриването от Битие до Откровение. But just get the spirit of what I'm saying today. Но просто хванете духа на това, което ви казвам сега. When you come into oneness. Когато вие сте в едно. When our hearts become one. Когато сърцата ни са едно. You come under the covering of God. Тогава ние всички заставаме под покритието на Бога. The dew covers you. Неговата роса ни покрива. Amen. Амин. Now. As I wind down, close, almost close. Аз почти приключвам вече. If we want to see oneness become a reality. Ако ние искаме това единство, за което говорим, да стане реалност. That means I want to see the blessing become a reality. Тоест да видим това благословение да стане реалност. I want to see the covering become a reality. Да видим това покритие на Бога върху живота ни да стане реалност. I want to see everyone behold. Аз искам да видя как другите ни гледат и казват: "Ето вижте." All that is good, it excites you. Всичко това е добро, нали, и ни вълнува. It can be the key moment. Това може да е нашия ключов момент. Can be the edge. Може да бъде и ръба. But you need to know there's a process. Обаче трябва също така да знаем, че се изисква един процес. Amen. Amen. Something has to be crafted. Нещо трябва да се изработи, нещо трябва да се извае. И отнема време, за да се развие, за да стане. I know its value. Аз знам, че е ценно. I know its benefit. Аз знам, че е ползотворно. I know what it can give me. Аз знам какво ще ми даде това. But I know how, I need to know how to craft it. Но трябва да знам и процеса, който ще ме доведе до него. I've got to know how to build it. Да знам как, знам какво искам да построя. I've got to да know that there's an environment for it. Как да го построя точно, да създам подходящата атмосфера и обстановка за него. Seasons are environments. Сезоните са такава обстановка, такова where things grow. Които създават благоприятна среда за нещата да растат.
Amen. Amen. Like there are certain fruit we are eating here in Bulgaria. Сега има определени плодове, които ядем тук в България. Like watermelon. Като диня, например. But if I go back home, I can't find it. Но ако аз си отида вкъщи, сега не мога да открия дини. Because it's not the right season. Защото не е правилния сезон при нас за дини. I can only eat it in December. Декември чак ще ядем дини в Южна Африка. But here I am, I'm eating сега it in August. Сега съм тук и си хапвам дини. Because I am out of time. Защото съм извън над времето, извън времето, живее по-високо. Because we are beyond seasons. Ние сме над всеки сезон. But one of the things that seasons do Но едно от нещата, които правят сезоните, they craft environments. Е, че те създават околна среда. For certain things to grow. За подходяща среда за определени неща да растат. So, in this season of God, в настоящия сезон на Бога, в there който is an сме, environment crafted. Има една среда, която се подготвя. There are doctrines that are released. Има доктрини, които се освобождават. Which we call the word of God. Което ние наричаме Божието also слово. Also the seed of God. И също Божието семе. And that seed is sent into an environment. Се изпраща и се праща в тази среда, that environment is conducive for that seed to grow. Тази среда, която е създадена, е подготвена специално за това семе, да му създаде условия да расте. So when you hear doctrines like the household of God, и когато чуете за доктрина, като например Божието домочадие, Божия doctrines дом, like the economy of God, доктрина за Божията икономика, I want you to know there's a season for it. Искам да разберете, че има сезон in за тези неща. И в този сезон, as you nurture that seed, когато вие се грижите as you water it, за това семе, поливате го, what happens to it? Какво ще стане с него? It starts growing. То ще започне да расте. So even within this particular kind of environment, така че в този подходящ, така създаден you gotta know that the environment is свят, ready тази среда, for oneness of God, която се създава сега и се подготвя за това единство в Бога. That as we declare it and speak it, ние говорим, ние декларираме. It has to be nurtured. Structures have to be created. И трябва да се грижим, трябва да го обгрижим. Environments има неща, have to be които crafted. Трябва да направим. Има среда, която трябва да създадем. And it begins to grow. It begins to grow. И семето ще започне да расте. Now, as I close, и сега, като финал, if I have another session, ако имам още една сесия, аз ще продължа и ще ви говоря по-подробно върху това, което ще кажа сега. Но в нашата местна църква ние провеждаме една серия от поучения, but at a very basic level, на много основно ниво, in terms of the precious oil of oneness, за това какво е това скъпоценно миро на единството. Like oneness in your marriage, какво означава единство в брака, oneness in your family, единство в семейството, etc. И така нататък. At a basic level. Много основно ниво. And I was using the text from the book of John chapter 2. И аз използвах един пасаж от Йоан 2 глава. To explain certain principles of oneness. Да обясня определени принципи на единството. And when you crafting an environment of oneness. Когато ти създаваш благоприятна среда за това единство, there are certain things you got to take notice of. Има определени неща, на които трябва да обърнеш внимание. В Йоан 2 глава, the first verse, първия стих, gives you four things. Там виждаме четири неща. It says on the third day, там се казва, че на третия ден there was a wedding, имаше сватба. And the wedding was in Cana of Galilee. В Кана Галилейска. Jesus and his disciples were at this wedding. И Исус и учениците му бяха на тази сватба. And the mother of Jesus was also there. И майката на Исус също беше там. So here's the four things. Четири неща. Number one. Първо. Time. Времето. Third day. Третия ден. Number two. Второ. Wedding. Сватба. Environment. Обстановка, среда. Amen. Амин. Number three. Трето. Location. Местоположение. The location was Cana of Galilee. Кана Галилейска. Number four. И четвърто. People. Хората. Jesus and his disciples. Исус с учениците си. And the mother of Jesus. И майката на Исус. So why do I say that? Защо казвам това? Because when you look at this environment, защото когато погледнете тази обстановка, when you look at this entire miracle that Jesus performed.
И мислите за това чудо, което всъщност Исус извърши там. He turns water into wine. Той обърна водата във вино. And he says, let the master of the feast draw it out. И каза, нека настойника на тържеството, нека той да го сервира, нека той да го излее. The quality of the wine. И настойника на пиршеството говореше колко качествено е виното. There's a wine that you give at the beginning. Вино, което ти би трябвало да сервираш в началото. And there's a wine you give at the end. Защото има вино, което се сервира в началото, Normally, на тържеството и в края. At the beginning you would give superior wine. И обикновено в началото се сервира най-хубавото. And at the end you would get inferior or low quality wine. И накрая по-ниско качественото, това, което не е толкова добро. But yeah, at the end, обаче на тази сватба в края, the quality of the wine, качеството на виното is superior. Беше най-доброто, превъзходно. Амин. Амин. It is something that kings would drink. Нещо, което само царете биха пили. It is made from the most red or most purple grape. Направено от най-червеното, най-зрялото, най-сладкото грозде. But the thing about wine, обаче като говорим за вино, it cannot be produced with a single grape. Ние знаем, че то не може да бъде произведено от един грозд само. The new wine, новото вино, is in the cluster. Е в цялото, целия грозд. Не само в едно зранце. It's in the company. В групата. It's a superior wine. И то е превъзходно Its вино. Quality is Неговото very unique. Качество е уникално. I believe the church is ready for that kind of move. Аз вярвам, че църквата е готова за това движение. The superior quality of wine that's going to be poured on the church. Изключителното качество на виното, което ще бъде изляно в църквата. We can't do anything anymore. Когато ние не можем да направим нищо по-добро от това. We are at the mercy of the Holy Spirit. Ние сме в in the mercy of the Holy Spirit. Ние сме в милостта на Святия Дух. We need that superior wine. И се нуждаем от това превъзходно вино. But while we are waiting, но докато чакаме, we have to build environments. Ние трябва да изградим подходяща среда. We have to build that upper room. Горницата да подготвим. We have to be in one place. Да сме събрани на едно място, да бъдем заедно right на правилното време. Amen. Амин. Amen. Нека да се изправим. We bless you, Father. Благославяме те, Татко. We magnify your name. Величаем името ти. You deserve all the glory. Ти заслужаваш цялата слава. You deserve all the praise. Заслужаваш цялата хвала. I thank you for this church that is rising up. Благодаря ти за тази църква, която ти издигаш. This glorious church. Тази славна църква. This bride. Тази невяста. That is dressed. Която е облечена, that is ready, която е подготвена to receive a superior wine. Да приеме това превъзходно вино. Thank you for this company of people. Благодаря ти за тази група хора. Right here in Sofia, тук в София. Coming from all parts of Bulgaria, които са дошли от всички части на България. Coming from other parts of Europe, които са дошли от други части на Европа. Coming to the appointed feast of God, на определение от Бога празник. Oh Lord, I pray that they would not leave this place. Те да не си излязат от тук. Without you commanding the blessing upon their lives. Без ти да си заповядал благословение за техния живот. I thank you, you are moving upon hearts of leaders. Ти се грижиш и се движиш в сърцата на лидерите и обръщаш нагласи. You are dethroning principalities. Че ти събараш началство и вастри, детронираш ги. You are pulling down strongholds. Ти събараш и разрушаваш крепости. Vain imaginations. Всички мисли, представи, идеи. Because the church that will be seen. Защото църквата, която ще бъде видяна. Everyone will behold. Всеки ще я види. Everyone will admire. Всеки ще я гледа, всеки ще се възхищава. Because there is a people willing. Защото има хора, които са готови. A people willing, Lord. Които желаят. Willing to be obedient to your word. Ти бъдат покорни, Господи. Ready to follow at your command. Които са готови да последват Твоята заповед. Ready to make any sacrifice. Които са готови да направят всяка жертва, която е необходима. Come on, just pray in the Spirit. Просто се молете в духа. Pray in the Spirit for a few moments. Create an environment that's going to be ready.
Нека да създадем тази обстановка и среда, която е готова. We cry out for that superior wine, Lord. Ние викаме за това превъзходно вино, Господи. We call out for that high quality. Ние викаме за това превъзходно качество, that would fall за това скъпоценно миро да дойде върху нас. Освободи го! Освободи го върху нас, Отче! Ние викаме за голяма благодат! Голяма благодат да дойде върху Божия народ! В мощното име на Исус Христос! Амин! Амин! И амин! Бог да ви благослови! Господи, дай ни това скъпоценно миро. Дай ни скъпоценното и миро. Господи, излей това скъпоценно миро от главата, от Христос към нас, Господи, към лидерството на църквата в България и от тях, Господи, към тялото Христово. Излей, Господи, това скъпоценно миро, Господи. Квото и да направим по-човешки, няма как да родим единство. Няма как да родим единство по-човешки. Няма как човешката Адамова природа да родим единство. В нея сме много чепати хора. Но ти можеш да го направиш, Господи. Ти вече си го правил, Господи. Роди това истинско единство, Господи. Дай ни скъпоценното миро, Господи. Ние те молим и викаме от дълбините на нашето сърце, от дълбочината на нашето вътрешно естество, Господи. Дай ни това помазание, Господи. Това скъпоценно помазание, Господи. Дай ни скъпоценното помазание, което беше върху Ароновата глава и Ароновата брада, което слезе по одеждите му върху тялото, Господи. Което идваш от главата, Господи, дай ни това скъпоценно миро, Господи. Научи ни как да живеем, сякаш сме женени един за друг, Господи, в тези заветни взаимоотношения, Господи. Научи ни, Господи, на това. Роди семейните взаимоотношения между нас, Господи, понеже ние всички сме брати и сестри, родени от един дух. И Библията казва, че ние имаме чрез един дух достъп до Отец. Един дух. Роди това единство, Господи. Направи ни едно, Господи. Направи ни едно, Господи.